Файрас Дирани, Енджи Диас, Ричард Бранкатисано, Мелани Вайехо и Ник Сампсън. В Звездни рейнджери. Мистична сила. Завръщането. Значи вие наистина сте звездните рейнджери? Да? Добре. Ник е червеният рейнджър. Точно. А Зандър е зелен. Мадисън син. Чип жълт. А Вида е розов. Добре. Значи Ник е също син на Одона, белият рейнджър и Лимбо, мощен магиосник, който е също корак, който се опитва да разруши града, но всъщност е добър човек, просто никой не знае какво му се е случило. Впечатлена съм, Тоби. Беше доста... Не съм свършил. Ник е също и светлината, силата, която ще попречи на злото да победи. Обаче, лошите търсят светлината, за да го унищожат и след него да унищожат и света. Точно така. Тишина. Майката на Лили е кралицата на вампирите, което напълно ме обърква. Така че, предполагам, вече нямам нужда от психоаналитик. Извинявай. И сега 10 ужаса са тук и се опитват да повикат своя шеф. Той е господарят на всяко зло. Знаете ли какво значи това? Това означава, че за известно време ще бъдете на половин работен ден. Изглежда, че с Лили ще трябва да се справяме сами. Явно до сега не са виждали Троблин. Здрасти! Реших да мина и да видя моето момиче. За теб са. Не е ли сладък? Той е новото ми гадже. Излизаш с чичото на Зандър от Европа. Вижте енергията на господаря. Да, той сега е с нас. Предлагам тялото ми да бъде негов дом. Аз също предлагам моето. За мен ще бъде чест да приема такава сила. Съгласна съм. Да, със силата и магията на господаря, който и да избере, ще бъде непобедим. Ще бъде безмилостен към светлината. Трябва да изберем още един, преди господаря да избере някой, който да го последва. Да се съберем. Аз съм избраният. Давай, огнено момче! Знаете ли, когато битката приключи, ще си отворя пералня. Ако огненото сърце работи с мен, ще мога да мързелувам непрекъснато. Няма следа от Лимбо. Търсихме го с дни. Може би е време. Няма да се откажа. Кристалната топка със сигурност щеше да ни каже, ако беше жив. Няма да спре да го търся. Ако не мога да го открия отвън, ще трябва да вляза вътре. Церевум новиум. Иха, дали още е тук? Свети, но няма никой вкъщи. Готово. Моята собствена тениска. От мен ще стане добър служител. Имам усет за хората. Мога да продам лед на ескимосите. Добре, часът е 10. Магазинът е отворен. Финес, пусни първите клиенти. Просто използвай своя чариум. Добре. Мога ли да използвам само половината ум? Не искам да си го изкъбя още първия ден. Обръщам табелата. Добре дошли в Рокпориум! Как се справих? Злото ни зове.
Да вървим. Името ми е Матомбо. Събирам цялото ви електричество. Когато приключа, ще го превърна в разрушение. Ще раздам бързо правосъдие. Не бързай толкова. Кълбо от памук. Кой се осмелява? Ние! Вие сте безсилни. Скоро всичко ще приключи. Не и докато сме тук. Да го спрем. Атака! Не бързайте толкова. Как може да е толкова силен? Не ми пречете и никой няма да пострада. Давам ви думата си. Добре ли сте? Странно. Каза, че никой няма да пострада. Съмнявам се. Той лъже. Ник е прав. Как може да унищожи света без да нарани никого? По-добре да се разделим и да го намерим. Нямаме много време. Да вървим. Добре. Защо човеците се противопоставят на злото и ценят всеки миг? Наистина ли магията им е толкова силна? Топката ми! Внимавай повече. Сега върви. Ето го. По-добре да повикам. Не, още не. Добре. Защо ли ми даде това нещо? Знам, че си тук, Лимбо. Някъде... там. Това е топка. Използва се за игра. Подай я насам. Благодаря. Можеш да правиш много неща с нея. Можеш да дриплираш, да я въртиш, да я риташ. Топка. Да, точно така. Топка. Само, че трябва да я хванеш преди да удари лицето ти. Ти не си като другите, нали? Какво имаш предвид? Не искаш да нараниш никого. Аз съм Матомбо. Енергиен воин на подземния свят. Ти не си зъл. Видяхте как спаси детето да не пострада. Имаш добро сърце. Сърце? Името ми е Вида. Аз съм розовият рейнджър. Здравей. Пази се! Не! Вълшебен жезъл. Прибери го, Зандър. Ви, той се опита да разруши нашия свят. Преобрази се. Прибери жезъла. Веднага. Защо? Довери ми се. Благодаря ти. Аз съм Матомбо. Завоевателят на вашия свят. Видя ли ви? Той ще завладее нашия свят. Трябва да го спрем. Не. Ако завладееш света, ще нараниш всички нас. Мен. Това момче, което спаси. Не можеш да завоюваш света без да ни нараниш. А ти не искаш това, нали? Трябва да го завладея. Добре, да започваме. Започни с мен. Няма да те спра. Така да бъде. Прекрасно. Господарят идва. Сега ще направи избора си. Дано заради победата да избере умно. Да, умно. Да, за победата. Избери всеки, освен мен. Кой е късметлията? Ще го направя. Не, Зандър, стой тук. Ви, знаеш ли какво правиш? Стой тук. Какво е това? Електричеството, което събрах, се върна да разруши този свят. Моля те, Матомбо, не го прави. Да. Благодаря ти, Матомбо. Знаех си, че няма да го направиш. Видя ли, Зандър? Не го направи.
Не! Какво се случи? Защо спаси човеците? Господарят ти избра да бъдеш негов преносител. Още ли си верен на господаря? Не, не съм. Къде си? Лимбо! Ето там. Тогава ще загинеш. Да му помогнем. Ви, Не! Вида. Трябва да ги спрем. Матомбо! Край! Ти ще бъдеш тялото на господаря, дори и да не искаш. Трябва да направя нещо. Вида, не. Хайде, слънчев лъч! За господаря! Всички да се качват. Хайде, Дженджи! Да се махаме. Вида, не. Не мога да повярвам, че го направи. Нищо, което ви прави, не ме очудва вече. Аз мога да ви изненадам. Може би аз съм отговорът, който търсите. Дагерон ще ме прибере в клетката заради това. Ела? Ела, седни. Добре ли си? Да, много по-добре. Хубаво. Матомбо, свърши се! Не можеш да избягаш от мен и от съдбата си. Ще видим. Да, така е. Не можеш да ме победиш. Пак ти казвам, Розов, махни се от пътя ми. Вида, залегни. Вълшебен жезъл! Енергиен вихър! Какво става? Не! Ще те заловя, Матомбо! Ще те дам на господаря! Матомбо! Той предаде всички ни. Успокой се, Гекор. Всичко видяхме. Ай, знам на къде се е запътил. Той отива... Измерението на здрача към спящото езеро. Кажи ни как да стигнем до там. Аз не съм като другите. Почитам знанието, не силата. Ще ви изпратя там, като ми кажете това, което искам да знам. Как да бъдем сигурни, че ще ни помогнеш, след като ти дадем информацията? Като знак на добра воля ще изпратя веднага един от вас на това място. Само един. Ако ми отговорите на въпросите, ще изпратя и другите. Аз ще отида. Би трябвало аз да отида. Но тя е моя сестра. Аз ще отида. Не ме е страх. Аз ще отида. Забележително. Обаче ще изпратя него. Гекор, спри го преди да е стигнал спящото езеро. Ако Матомбо достигне водата, ще заспи за вечността и господарят никога няма да дойде. Трябва да направим всичко, за да не допуснем да се случи. Тук е толкова красиво. Да, кара умът да си почива. Ви! О, Зандър? Изненада! Няма къде да бягаш, предател. Предай се на господаря или ще загинеш. Легендарен войн! Изстреля твърде много. и един е много. Матомбо! Ти пое удара вместо мен. Защо? Глупаци! Махни се от пътя ми! Да. Къде изчезна? Лимбо, няма да те оставя. Снежен жезъл! Добре, какво искаш да знаеш? Прост отговор на прост въпрос.
Много по-силни сме от вас. И всеки път ни побеждавате. Защо? По-добри сме от вас. Елементарно. Внимавай, грешният отговор ще ви струва всичко. Знаеш ли защо те побеждаваме? Сега ще разбереш. Да, по-силна си. По-голяма си. Така е. Това, което имаме, а ти не, никой магьосник или вещица не може да ти го даде. Никое заклинание не може да го създаде. Не се купува. Не се взима назаем. Не се научава. Всеки е роден с него. Просто трябва да се осмели да си го вземе. Той е в сърцата им. Какво е? Храброст. Означава да се погрижиш за друг преди себе си. И защо да го правиш? Защото можеш. Къде са? Не може да са далече. Ето ви. Бързо, бързо! Не можете да избягате. Огън! Огън! Хайде, стани! Играта свърши, Матомбо. Сега ще... Какво? Какво? Розовият рейнджър? Не можеш да ме заблудиш. Ти си много глупав, грозен и наивен. Докато ни преследваше, приятелят ни от памук имаше достатъчно време да стигне до спящото езеро. Как ще обясниш това на господаря си? Поеми силата на добрата магия. Ви! Зандър! Това е краят. Не бързай, гущер такъв. Добре ли си? И по-добре съм била. Добре дошли. Ще танцуваме ли? Много е бърз. О, това е нищо. Вижте цялата ми сила. Страхотно. Какво? Лимбо! Татко! Лимбо! Ти си здрав? Браво, рейнджери! Браво, сине! Благодаря. Сега ще довърша започнатото. Мислех, че ти си... Не съм. Вълшебен източник. Мистична сила. Изгарящо сърце от огън. Воин вълк. Пазител на истината. Но как? Добрата магия на Одона ме спаси. Светът оцеля благодарение на тези рейнджери. Заради теб сме тук. Ама Томбо спаси всички ни. Колко мило! Докато сте заети да се разчувствате, мисля да ви унищожа. Не и днес. В името на честа, разцепване с огнена буря. Шах и мат. Това не свърши добре! Да, Мистична сила! мистична сила. Намерих го. Много е красиво. Добро място да прекараш вечността. Господарят няма да донесе разрушение. Не, напротив. С Богом, Матомбо! Здравейте! Какво има ви? Би трябвало да си щастлива. Аз съм? Просто Матомбо ще ми липсва. И на мен.
Не! Тук съм. Господарят се върна. Вие ще загинете. Рицарят на светлината също. Погледнете във вашето бъдеще. И тогава, един по един, ще загинете, както и вашият свят. Това вече е лошо. Ролите озвучиха артистите Лидия Вълкова, Петя Абаджиева, Камен